Аз, мерси. От музика към мода, професор Любомир Стойков представи новата си книга «Световни модни икони». В нея са събрани 15 или даже 15-те, много категорично, най-стилни жени в света. Вижте следващият материал, който Деси Жаблянова подготви. На своя 60-годишен юбилей професор Любомир Стойков представи най-новата си книга «Световни модни икони». В нея се описва и анализира стилът на 15 изключителни жени, които са оставили и оставят дълбоки следи в обществото и културата, всяка за своето време. Идеята за проучване на световните модни икони хрумва на автора преди 12 години. В началото е неговото любопитство към звездната технология, към начините, чрез които се създават знаменитостите и влиятелните хора. Специални гости на ревю спектакъла по време на премиерата на книгата бяха и дизайнерите, носители на Златна игла на Академията за мода Евгения Живкова, Жана Жекова, Албена Александрова, София Борисова, Мариела Гемишева, Николай Божилов и Антони Йорданова. Книгата «Световните модни икони» има няколко послания. Едно от тях е да се взрем в това наистина безценно естетическо и поведенческо наследство, което ни е завещано от някои от най-влиятелните жени, най-очарователните, най-стилните и най-елегантните. Другото послание е хората, които държат на външността си, да знаят, че това не е достатъчно. Всички тези модни икони, които аз съм разгледал и анализирал, са оставили много дълбок отпечатък и като професионалисти, като много сериозни обществени дейци и като хора, които разгръщат изключително значими социални и благотворителни каузи. Третото послание е посланието «Забавлявайте се». Модата е за това, стила е за това, за да може човека да се радва, да оцене оригиналността, хрумванията, стремежа и начина те да бъдат различни. Модата е нещо, от което хората имат нужда и обичат, или изкуство? Модата е до голяма степен изкуство, тъй като тук са на лице огромно вдъхновение, иновации, страст. Ако използвам думата на Ив Сен Лоран, ключова за неговия стил, съблазън. Според него жената трябва да бъде съблазнителна. От една страна. От друга страна, модата се носи, тя се показва, тя е послание, тя е съобщение към останалите за радост или за тъга, за страст или пък за омраза. Така че аз гледам на модата като на едно много комплексно понятие, което основно служи на човек да изразява чувствата си, да бъде различен, да се идентифицира, защото модата в максимална степен е и култура. Култура и какво още? Език на тялото. И последен въпрос, как успяхте да изберете именно тези жени, да ги отсеете за вашата книга? Много важен въпрос и избора на тези модни икони. Първо, тук действа субективния фактор. Всички тези жени представляват за мен интереси от изследователска гледна точка, а също така от естетическа, защото те са необикновено красиви, влиятелни, естетически перфектни. Второ, за да бъда по-обективен и по-сигурен, аз направих предварително проучване сред мои студенти от Художествената академия, студенти по мода, за да ги попитам според тях кои са най-значимите модни икони. И също така интервюирах няколко от най-известните наши дизайнери, някои от тях работещи в чужбина. Останаха ли още образи за следваща книга? Има, разбира се. Може би следваща книга да се посвети на мъжете модни икони и там със сигурност ще бъдат Джеймс Дин, Марлон Брандо, Джими Хендрикс или пък Пол Маккартни. Но има и много други модни икони. Тук съм се опитал да бъдат едновременно и тези, които вече не са между живите, но са оставили изключително дълбока следа, и тези, които в момента са най-актуални, за които обаче още не е съвсем сигурно дали след 50 години ще се говори за тях по същия начин.